Вероятно много хора не знаят или просто не са се интересували, но само преди 2 дни, на 27 февруари в Турция, отново се случи едно много голямо земетресение. И за съжаление има много жертви и много разрушени сгради. Това, което се случва в Турция, няма никакво обяснение. Нямаше как да не направя подобен видеоклип. Видеоклипът ще е много интересен. Ако и вие сте на подобно мнение, в края на видеоклипа бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас, че това е моят Viber канал. Тук качвам много интересна информация, която едва ли някъде другаде бихте намерили. Също така научавате първи за моите YouTube видеа. Желая ви приятно гледане, приятели! Земетресение с магнитуд 5,6 разтърси Южна Турция в понеделник, 27 февруари. Три седмици след голямата катастрофа в Турция, причинила големи щети както на региона, така и на турската икономика, сега отново Турция се е справя с голямо земетресение. Над 69 души са били ранени в резултат от земетресението в град Малатия. Шефът на АФАТ е споделил пред репортерите, че има срутени сгради. Кметът Мехмед Синер е споделил пред телевизия Хабер Тюрк, че баща и дъщеря й са намерени под развалините на 4-етажна сграда в града. Двамата са заседнали в сградата, след като са влезли да се събират вещите. Екипът за търсене продължава активно да търси и да спасяват хората изпод развалините. Малатия беше сред 11-те турски провинции, засегнати от земетресението с магнитуд 7,8 по Рихтер, който опустоши части от Южна Турция и Северна Сирия на 6 февруари, което доведе до повече от 48 000 жертви от двете страни, както и до срутването на хиляди сгради в Турция. Шефът на АФАТ призова хората да не влизат сами в полусрутените сгради. Вторичните трусове продължават да представляват риск за Турция. Стотици вторични труса са ударили региона от 6 февруари до сега. Източно-анадолският разлом също акумулира енергия с по-бавна скорост от калифорнийския и северно-анадолския разлом. Учените твърдят, че източно-анадолският разлом е предизвикал земетресение почти толкова силно, колкото Сан Андреас. Това повдига въпроса дали калифорнийският трус с подобна сила може някой ден да се случи някъде извън САЩ. Докато и двете минали земетресения в Калифорния са проучени задълбочено. Новата съвременна технология позволява земетресенията в Турция да бъдат анализирани в сложни детайли и практически в реално време с помощта на наземни сеизмични сензори, сателитни радари и други инструменти. Всички големи земетресения са последвани от първото. Повторните трусове могат да продължават дни, месеци, даже и години. Те се случват защото движението от първото земетресение увеличава напрежението по близките разломи и те стават по-податливи за нови земетресения. На 20 февруари
2 седмици след първото земетресение в Турция, вторичен трус с магнитуд 6,3 по Рихтер удари югозападния край на зоната на земетресението, слагайки край на животите на 8 човека и наранявайки местните жители. Вторичният трус, който освободи 1% по-малко енергия от първото земетресение с 7,8, също е срутил много сгради. В момента Океанографският институт изучават вторичните трусове. Но вторият трус от 7,5 по скалата на Рихтер, който се е случил веднага след първия, е бил много необичаен. Местните сеизмолози съобщават, че те са очаквали поне една единица по-нисък от първия трус. Така че след първото земетресение с магнитуд 7,8 по скалата на Рихтер, очакваният вторичен трус е бил 6,8, а не 7,5. Това е било 10 пъти по-силно от очакваното. Причината за такъв силен вторичен трус има връзка с това, къде точно е бил разположен разлома и на какво разстояние е той от първият. И учените вероятно ще могат да приложат наученото за този вторичен трус към Сан Андреас. Източната и северната анадолска плоча са като при Сан Андреас. Всички са под силно напрежение, където една от големите плочи на земната кора бавно преминава покрай другата. Във всеки случай, това се образува не от един единичен разлом, а от няколко разломни зони, осеяни с по-къси разломи и ориентирани в много различни посоки. Това се е случило именно с вторичния трус с магнитуд 7,5 по скалата на Рихтер, е споделил доктор Штайн, който заедно със своите колеги е анализирал промените, причинени от първото земетресение. Напрежението се е разпространило на около 320 км и е минало от източната част на анадолската плоча. Не знам дали сте наясно с земетресенията в Турция, но те наистина унищожават всичко наоколо, приятели. Хората остават без дом, без къщи, без покриви над главите си. Искам да ви споделя нещо много важно, приятели. Ако имате покрив над главата си, храна, вода, трябва да бъдете благодарни, понеже никога не знаете кога това ще е за последно. Според анализите на моят YouTube канал забелязвам, че все още има хора, които никога не са поставили лайк или коментар на мой видеоклип, също и не са се абонирали. Ако вие сте сред тези хора и поне малко оценявате моят контент, моето съдържание, което качвам в YouTube, даже не абониране, бих се радвал само за един лайк или за един коментар. Оценявам го от цялото сърце. Аз бях Айхан Инфаев, приятели. Благодаря ви за отделеното време. Някой от вас запознат ли е с народа, който живее до 120 години и раждат на 65 години? Ако не, то в този видеоклип споделям точно за това, приятели. Видеоклипът е много интересен, натискайте и се наслаждавайте. А знаете ли какво необичайно се случва в Чернобил?
Ако не, то в този видеоклип ще разберете всичко до най-малките подробности. Благодаря ви, приятели. Чао и до скоро!